Здравейте на всички, аз казвам Берк и вие сте на моя канал Берк Про. Имам нов акаунт в Brawl Stars и буквално за 2 дена имам вече 1400 купи. Ето ми ги и всичките герои. Тук от легендари на Брок ми се падна ето скин. Да, само той майче се пада от легендари, не знам. Паднаха ми са днес 4 легендарита. Един от тях беше Бони. Аз сега съм с него. И тук след няколко игри ще ми дадат мега яйце и аз имам специален чит. И с този специален чит днеска отворих 4 легендарита мега яйца. Така, почваме игра. Друго си. Нещо. Не смисъл. Другото си се не се отвърна. Аз ще го взема. Yes! Как ни ги водим? Малко... Не! Добре, все още не ги водим. Бързо. Просто с един удар бързо. О, не, още много ги води. Ще черпим. Яйцето. Специалният чит. Ляво. О, ясно. Да! Работи! Не! Има 2 чита. Този значи не работи. Скъсах листа с този чит. И знаех си, че не трябва да го използвам.
Про съм вече втори път не става. С един друг чит то става. Сега чакам. Добре. Ще сменя. Ти. Почнахме. Просто карам си, стрелям, много яко. О, не! Слава Богу, аз помислих, що ме уби. И викам, не. Добре, прибравайте се на бързо. Добре, слава Богу вече. Тук ви всички срещу мен играят. Сега ще видиш. Яла. О, 200, чакайте да си. Ще дам едно випа. Той вече ми се отвори гаджет, обаче ми трябват 1000. Добре, това си. Събрам. Така. Брат ми, ако го види този скин, директно ще ми иска телефона. И ще прави.
И ако той види и дойде при мене, бързо му натискам супера и съм и съм без колата. И ще е и ще е яко. Не! Пак не вече мога да умирам, но какво ми лаги? Къде той е? Това много ми лаги. Победихте. Който дава в мене, и стане. Епик, да. И хора, това беше видеото. Ако ви е харесало, не забравяйте да поставите лайк, да се абонирате за моят канал и да напишете някой коментар. И чао! Ако искате втора част, знаете какво да правите. Абонирайте се. Чао на всички!